Make the ground shake. И какво става, хора? Тук сме с Тензо БГ и ще правим... Аз ще правя ревю, не знам дали ще снимаш. Снимаш ли, бе? Няма. Добре, канала ще ме в описанието. Първия ларп е ларп Envious. Така. Много чакай да събя така. На спаун. Ти идваш ли, бе? Да. Пиши ларп Envious. Така, и как ме спривари. И ето го. Има Емили, си репирвате сета. И така, той е на спаун. Следващия ларп бонус, който също е на спаун, който е един чест с айтеми, които са фулки, ще ви ги покажа после. Аз също забравих, чакайте малко, че забравих това. Така като ви излезне, това ви помага. Това е малко инфо за сървъра. PV1, ето го, в него е виртуален чест, който си слагате айтеми. Вие имате само едно, защото сте мембари. Аз съм ранки, имам 3. По едно време си помислих, че имам 100. Обаче, какво да ви няма. И така. Сървър е много як. Заслужава си да играете. Ето, вижте ми ранка. Кажете ги на YouTube. Така. Следващия ларп, който е... И ако още един път някой ма прекъсни, този клип го правя за 4-ти път. Е ларп крати си. Иска бих всички ключови да показвам. И то всеки клип ставаше причукан, прицакан. Както искате го наричайте. Тук ли си, бе? Ще взема 2 ключа. Не съм виновен аз. И това са възможните работи, които... Да. Значи вотва са така. Воте. Искате линка. Опа, не го ли? Yes. Вотвате за сървъра и ви дава 2 ключа. Ето шансовете, тук някакви шансове, най-малък шански темперо, но аз лично искам най-много легове и според мен трябва да са най-рядки и така, нека отваряме. И какво ще ни се падне? Кит Кинг, Спартан лъка, Нова година. Не, Кит Гот. За 4-ти път ми се падал 4 клипа. Искаш ли ги, бе? Къде ги фърли? Това за него е силно, хора. Аз какво да направя? Аз съм нов сървър, да знаете, да не мога помислите. Да, за някакъв нов той влезе тук, що заради мен. Да, защото това е... Чай слагам лекчето само в певе, но... Какъв стил е, сексапил. Сексапил, какъв стил е. Добре. Един ключ, бе. Вот ми, бе, човек, ще вземеш. Да напиша вот, така ли? Да, и линка. И натискаш линк и линка ще. Ай, пак и Спартан, на ти го. Ти ще се поверили си. Има чест. Абе, чай, че аз ги взимам тия глупа работи. Аз съм фул. Аз какво да направя? Шит, пак за дървата. Фърлям ги в огъня. Идея, бе, човек. Бе, аз знаеш колко по-хубаво имам, бе. Няма нищо, аз искам сетовете. Няма проблем, добре. Чакайте сега. Следващия ларп е... Видим... Enchant, който също е на спаун. Някой дроп, някакви ябълки. Не трябва, като идем. Той е на спаун, както ларп Envious и бонус. Така, като е текстур пак на 1.7, трябва ви лапи за да енчантвате. И така, това ларп е бързичък. Следващия енд ли беше, сега ще видим. Ларп енд кър. Така, той е PvP ларп, много мощен, много ми харесва как е направен. Тук могат да се взимат полшанки, ето го и трапа, има друг, от която няма измъкване. Тия къщи са много як, паднете ли в тази пажина, направят ли ви 2 в 1. GG. Просто пишете PV1 и прибирайте айтемите. Кой има? Ауей. Сечи ми лаги като гъсме. Да, ти ми лаги, човек. Какво ми се правиш, бе? Ай се ви. Правиш ли са нова? Правиш ли са правиш? Не, стига, човек. Имам айтеми, стига. Няма се правиш. Така. Умирам, човек. Не умирай, хубаво да ти е. Трябваше
Това е респект 5 да те удара. Така и това са още къщички. Така, къде беше трапа да ви го покажа, който е много гаден. Тук просто попаднете или нулев шанс да оцелеете. И да няма тимовите, па ще бият по вас, като планета пак. Сега ако умра, се чупал. Дай, я ще успеем ли? И няма в някаква лава, като и да е. Ставаме на всеки случай. Че работата не е на добре. Никъде е ял изпокс. Его и тъпия трап. Който няма измъквани просто. Трябва да пишете ларпове, обаче те ще го налагат и налагат, повярвайте. Евент. Прием, да. Ама стой тук не е да ще ти покажа нещо. Абе, ще ми покажеш друг път, знам, че искаш да му убиеш, какво ми се прави. И сега сме на LARP евент, на мега евентите. Тук ви такова ни често имоти ги отваряте. А пък на обикновен евент, тук такова от айтемите и чупат честове, които са по-малко, тук са много повече. И така, следващия LARP евент. Там са копа, сега ще ви покажа с каква кирка ви дават. А за да копате, това са такива блокове злато. Аз колко много... Цето ми се бъгна, не мога да пиша, ама Ender. Чест мога. С тази кирчица, ето вижте колко много съм се правил, имаме още в хомето. Мега лъка, джамбуз двойчица, брадве и така. Следващия ларп псале, и там става много голямо меле. FPS. Оп. Много голямо меле става просто. Тук вече. Опа, съка даунхака. Чакай, Тенчо, гледай се толкова ще го направя, брат. Кой? Чакай. Съка даун? Нявай. Тук не мога да го прихвана, човек. Искам тук глас. Вземи попи. Да. Фу! Човек, карай слиза. Абе, да, бе, сет. Умник. Опа, той не пиче ме на идеалното място. Ела тук сега. Пръсна. Не ме удрей. Го пръсна. Айде. Така това е хора. Така следващия ларп. Сега не мога да се портна. Докато видя кой е. Омага. Ларп минигеймс. Минигамес. Айде отиде на ларп минигеймс, бе. Така, не ви показах къде може да си купати пошенки, но след надолу по една вода, ще видите. Значи има TNT Run и Paintball за сега. Ето го. Кликнете с десния бутон, за да се присъедините. Не се присъединява. И TNT-то е по същия начин. Абсолютно. И следващия ларп, който е плотме. Аз имам плот. Време за холм. Да ви го покажа, имам няколко. Така. Значи, за да си вземете плот P-Alto или плотне, по-съкратено, за да добавите някой P, за да го махнете P-Remove, за да си реснете плота, да нямате нищо, всичко ви изчезва, всички айтеми. Пишете P-Reset или плотме и добре дошли в LARP плот. И така, PH, чакайте, Home, аз имам правя на 3 Home, не съм сигурен. За какво само ми пращаш покани, бе? Ми го тъпия хом, в който ще са. Вижте ми в обрадвите, само в луки. Има някой тъпта ми глупай. Айде да му добавиш. Айде не. Чакай, после, чакай тихо сега. Иначе това са мечовете, скивайте какво става. Фулките са тук. С табелки, защото съм места и съм добавил много хора. Човек и ме гепат. Но затова направих тук тайно по-чи. Скивайте какво става. Всичко фулки. Да, и ма ограбиха малко. Бяха два пълни често. Даже и са ме ограбили. Тук само не са май. Така, тук няма нищо вече. Така. Ето го и в хома, който са места. Аз съм го строил. Тенчо елаве тъпса. Тензо БГ. Тъпа се. Аз само ако мога да кажа, да знаете канала на Тензо БГ Play. Абе ще има в описанието Ще ме има в описанието на този... Той прави много яки
Да, може да си заплатите, като му платите в Steam, или ако той реши фри да ви даде, да ви направи, както на мене, за което му благодаря. И да видим, това ми е холм, аз съм го правил, малко е тъпичък, но какво се прави. Тенчо после ще такова. И така, няма нищо, почествайте, не съм принесъл. Да ви покажа това, Тенчо той си горе, брат. Да ви покажа, че е струма, тук ще го града с оградски, чакайте, още сега го направим и това. Фаст, това ще стане много дълъг клипа. Да видим дали ще стане яко. После ще слагам вратички. Мръдни ме. Така, тук вратички, няма нищо в чест струмчето. Като копаете ви пада глокстон, между другото, такъв светиш камък, няма нищо. Да, ти чести са бъдници. Няма нищо, хора. И така, преминаваме към следващия ларп, който е Potion Shop. Много са скъпи потионките. И аз потионките. Да, потионките, но много скъпи. Трябва да си имам 1 милион, с което мога да си ги позволя. Просто 1500 е едната, джамбулската. Така че изпием, за кеф. Чо, брат, завиждай колко бързо скача. Колко... Тиро. Гледайте какво става. Къде си, бе? Горе ли си? Не знам и аз къде съм вече. Не, чакай. Тъпа са. Ларп ПВП. Пиши Ларп ПВП. Опа. Добре. Само мой ми завиждаш колко бързо, колко нависоко скачам, брат. Скибай, Тензо. Можеш ли като мен? Може. Фаните има де. Мога да... Ойде, ко стара тука, бате? Идей. Умирам! Кой ми пука, бе? Аз го правя за фън. Ресинфо. Това е за резиденция. Всички можете да отидете, да си го видите, но аз съм задължен да го покажа. Рес псе, тук някакви, рес крет, име на реса, рес елекверт и го правите. Трябва с мотичка се прави. Добавяйте, премахвайте, трусте true false. Рес псет, име на резиденцията, име на играча, за да добавите. Така, рес псет, тръсте труд, така, рес ремов, име на реса, рес ли, за да го видите. И така, следващия ларп е ларп. Нека видим rules, ларп правила. Така, нека видим. Какви са правилата? Използвайте винаги хакове, който е без хак бан. Така. Това е ютубър, как да станете. Знам, базикам са. Така, как да станете ютубър. Значи ютубър само, плюс 150 абоната, ето му кита. Много искам да стана такъв, така че това зависи от вас. То му го сета. Брадвичката, опа, Breaking 4. Не, Fortune 4, пишем си пред така. За ютубър плюс 600 абоната. Абсолютно същото, само че с 10 лега и... Да, само че с 10 лега. 5 лега отгоре ви дава. Иначе не трябва да имате по 1-2 клипа, иначе махат ранка. Така, това е за резчето. Така. Забранено използването на как? Пребан 30 дена. Забранено искането на items от админи или там каквото е. Мут 1 hour. Мут е 10-20 мин. Не спами по 2 реда. Не спами други сървъри или говори за тях. Бан 15 дена. И грифането е строго забранено. Бан 2 дея, за което аз изгрифах ларп SMS. За фън просто не ми баннаха, защото съм направил по случайно с клип, ще бъде качен. Заглавието мисля да му е правя простотийки. Следващият ларп е ларп шоп. Просто вече ранковете са много ефтини. Не знам за какво ми бъги. Оп. Така, това е храната. Това е блокшопа, за което не знам защо. Мисля, че нямаше пясък, но ми трябваше за TNT. Шоп, което служи за потионки, мисля, че... Ocean Key. Аз така го наричам, както и да е. Това е за такова за ушоп, вълна и това е фудшопа. Това мисля, че е за пошенки, да. И това е. Следващия ларп, мисля, че беше ларп SMS, но нека проведем за всеки случай.
Да, това беше изгрифвано, много Онъра го направи. Елита вече е 1 лев, както виждате, беше 50, Спартана е 2 лева, беше 1 лев, Шампиона е 4-6 вече, а не, Кинга е 5 и Емперора си е 10. Я! Емперора къв меч има! Sharpness 7, Fire Aspect 3. Яба! На Кинга къв е? Sharpness 6, Protection 6. Омага хора. Ето го скайпа и му гуги на Онера. Фал кога не беше така предишните пъти. War Trade. Снимайте, ако някой ви знае на War Trade. Снимайте на трейдовете. Ела, Тенчо. Ето ти една паржова. Брат. Какво ти дам? Една паржова за един пясък. Тенчо. Супер. Така. Това е снимано, измамима. Това е измама. Трябваше и ти да ми дадеш фулки, АЦЦ, опа Крипър. Той няма да гръмне, естествено. Нека проверим, да, ето. What? И тук, хора ти да постави, тук не е. Всичко гръми просто. Човек, тия крипъри са легендарни. Какво става тук, хора? Просто Лар Песимист беше също, обаче бях от магнитната страна. Не знам какво става. Хора, има ли още някой крипър? Това беше късмет, че се е спалнал. Не съм сигурен дали е възможно тук да го изкачим, чай да пробваме, макар че стане много дълъг клипа. Карайте, хора. Ще окачваме един ден. За какво слизам много съм тук? Дай. Не, GG. What? Ако може, да, естествено, че ще може. Ето, вижте колко много крипари просто. Скивате ли сега, хора? Да, то не може с такова се излиза. Крипи, жена ми. Толкова ли си кьорева? Не бе. Нищо бе, какъв последния лап, това ли беше? Опа, лап. И ютубъра го показа. Добре, пич. Някой друг път ще ме биш, както и да е. И това ще от мене. Много поздрави, абонирайте се за мен. И ако искате да наблюдавате още, падай ви. И за мен се абонирате. За него ни са unabonate. Денчо, няма за теб unabonate. Него само unabonate, базикам се, абонирайте се и за него. Макар че е много зле, нищо не прави, базикам се. Абонирайте се за него и това ще е от мен, FastCraft BG. Клипа не знам кога ще е качен и бай.